6 месеца протести и 2 месеца окупация. Има ли някой, който да каже, че не сме опитали по демократична път? Обръщаме се към те наречените политици и пак питаме. Не ви ли е срам? Не ви ли е срам, че превърнахте държавата в една болезнено тъжна пародия? Излязохте ли веднъж да видите на какво е заключил фасадата на парламента? Домати, яйца, зелен, маргулев, боя, салата. Давате ли сметка, че за 6 месеца пред българския парламент се пи кафе, стояли дъщаченията извънземни чакаща да се ви отведе, имаше картонени танкове, бели автобуси и линейки, имаше болен волен, Майя беше пусната да се произходи от кашон, човек си донесе туалетната чиния, имаше плащ, на който хората бяха по-бански, чехли хавли, а децата се къприха и какво ли още не. Пред българския парламент погребахме свободата, погребахме парламента. Върнахме ви прехода, некошарски подали оставка и изграхме новоизградената Берлинска стена. 6 месеца на задни входове и задни изходи, на бели автобуси и черни коли, на полицейски портони и железни за покръщение, на лъжи по медиите и нелепи обяснения. За 6 месеца станахте за смях пред целия свят. България стана за смях пред целия свят заради вас. Не ви ли е срам? И за какво? За какво работите вие? Имате ли обединяваща национална кауза, която да защитите и която да легитимира упоритото стискане на властта? Чувствате ли подкрепата на народа, изнизвайки се всеки път отзад и то благодарение на дебели полицейски кордони? Дойде ли някой по свое желание да ви покаже подкрепа? Въобще има ли някой, който би излязъл във ваша подкрепа, ако не е заплашен, извикан, платен? За кого продължавате да стоите там, когато никой не ви иска? До кога ще използвате българската полиция за лична охрана? Не ви ли е срам, че тези хора от 6 месеца не могат да се приберат, не се карат на нормална смяна? Не ви ли е срам, че както нас и тези хора няма да карат празници единствено и само защото вие сте решили да стискате властта на всяка цена? Или извинението ви е, това им е работата? Не. Работата им е да пазят обществения ред. Питаме, кой е обществото? Ние или вие? Давате ли сметка, че пратихте България в дъното на дъната и единственото, което правите е да дълбаете още по-надълбоко? Цветлине, Чолпанов, всеки път ще е така. Няма да имате мир. За всички се отнася това. Пацо, оставка. Писнани да ни игнорирате, защото сме мирни. Писнани да говорите глупости по медиите. Писнани да ви слушаме идиотиите в пленарната зала. Писнани да ви гледаме как едната клика се кара с другата, кой да вземе залъка на народа. Вие не сте политици, вие нямате език на политици, нямате държание и съзнание на политици, вие сте просто елементарни селски пеове, нищо друго. Мястото ви не е там и ние не ви искаме. Махайте се, оставете ни да дишаме. Махайте се, пречите на светлината в края на тунела. Долната лъжа, че българската държава ще се разпадне, ако се дадете оставката, замазва единствено и само вашите и без това окалени очи. Тази държава е имало и ще я има далеч преди и след вас. И тя няма нужда от вас. Протете се.